Ама да правите скоро, не съм свикнал още, бе. Спря. Старшина Петров. Я отвори прозореца, бе, тапанар. Говедо. Той се отваря малко. Големия отвори с дръжката. Няма, мога да го отворя. Другия прозорец. Той пък въобще няма дръжка. Едва съм влязал. Не ме прави на луд. Не ме прави на луд. Значи ние с ковчета едва му отворихме другия прозорец да вляза. Айде с теб да го отворим да изляза. Ай. Аз ще се опитам да въртя. Ти такова и с ръцете, бе. Не са ли отваря? Не се отваря, бе, казвам ти, бе. Те май завариха вратата, един майстор ходих. Дай така. Чакай леко. И че заяждат. Още малко съм. Заяждат. Аре. Те си дал те щупени. Абе, щупени тя тъс кола. Знаеш каква кола стана? Аз се взимах чисто от магазина, бе. Мале, излез. Чакай малко. Той кола ли е, бе? Ами кола ли, бе? Аз толкова възможност имам, бе. Тук черници са отцапам. Ти лайно си настъпил, бе. Ами лайна, Колата ти лайна ли има, тор ли си носил, бе? чакай малко, че дръпни ми кракая. Аре! Мале! Сега здрасти като хората да се разберем. Те, здрасти. Ти държи ли ти ръчната да не ми блъснеш моята? Той няма ръчната, то смъдел са така. Ела да подпираме тук. То смъдел няма ръчната. Така стоиш да подпираме, ти как се движи. Сега. Чакай да е хубаво така да бъде. Кой спрям? Ти сте с бележки, пак с бележки ходи. Сега искам трите имена. Асен Асенов. Асен Асенов. Асене? Не Асен Агов, Асен Асенов. Асенов, трябва да напишем глоба, Асене. Коя глоба, бе? 100 лева глоба. Тя влез пак в колата. Аз едва излязах как да влизам, бе. Идем вътре. Ела пак да ме подпираш. Айде. Вижте голям гъз, бе. Как си Ай, ти се пърди, старши. Майтар си прави, ела, бе. Айде, влизай. Отивай да гледаш. Влизай. Отивай да гледаш, бе. Влизай, дай сега, дай. Дай фарове. Фарове. Дай къси. Аз само престинах. Ти фарове нямаш, бе. Ела, сега ще кажа аз на те. Да ударих заради. Ела, сега значи. За късите пишем 100 лева. Къси имаме, екари, бе. Екари късите. Къси имам. Я дай къси, да. Ето къси. Дай, така. Къси. Добре, така. Ами ще трябва да пишем акти за дългите. Аз и дълги имаме. Къде са дългите? Екари ги е. Верно, че имаш, бе, Асене. Дълги, бе, екари. Дълги и къси, дай, така, добре. Къси дълги. Така, да. Така държи. Айде, другия път, като фана, обаче няма прошка. Въобще няма да ма фаниш. Айде, дай. Друг път, ако ми от тук да умра.